Здравейте, хора! В този видеоклип играем с един мой приятел и на моят приятел. Здравейте, копайте! Да, и тук съм с един друг приятел, където е на моят приятел, на моята приятелка, където се казва Виктория. И също, да. Чао. Аз съм... Нещо и така ми се бъгва, хора, извинявайте. Не го слушайте Елян. Слушайте само тебе и аз. Елян малко не ти знаеш. Че си знаеш, Бола? Да, ще отиваме в бакрум, ама трябва да направим как. Трябва на два камена. Камека. Значи, ако искате, помощ да кажеш пиксенет. Иначе, ако искате да играете, добър Вилям стои. Ако искате да играете с нас супербера, само да ми пишете в чата и ние ще ви добавим. Ама какъв чат ме е в коментарите? Кое? Коментарите. Enter Giant House. Елате бързо тук. Не. При мен. Добре. И да, също хора. Какви са те реклами? Тук имам някакви тъпи реклами. И някакъв супер бен венча. Яви сърце. Мога ли да покажа нещо на Илан? Къде е Илан? Илане, ягле. Да. Чакай, не, това е грешно. Чакай. Една минута. Обратих на камера. Аз съм чудо. Следвайте ме на горния етап. Следваме та, хора, следваме та. А не ли стотинки да ви кажа? Внимавай за това! Внимавай за дъртите мишки! Ти можеш да направиш 6 живота. Мишка. Не тук къде сме? The cake is a lie. Какво е това? Не знам. Идваме.
там. Къде сте, бе? Абе. Идвам и аз. Къде съм, хора? Ма Вики, ти къде си? Навън ли си? Ти си навън. Аз съм на изток, Няшко. Аз съм на изток. О, Дево, аз май не гледам пари. Той е хаос, който е. Аз съм изход. Аз съм изход. Аз съм изход, да ви кажа. Аз ще се фърлям себе си на някаква ракета. Аз ще се фърлям себе си на някаква ракета. Аз те виждам. Сега ще се фърлям себе си с ракета. О, не, да пък и ракетата ми. Ти гладен ли си? Че аз имам сандвич. Ама ти само каза 6-7. Вече ме омръзна с 6-7. Аз виждам... Не знам как да кажа. Самолет. Хартиенски самолет. Айде, ела в тази дупка. Добре. Тук няма нищо, само някакъв паркур. Давай. О, аз се скачих в леглото. Ба, аз ще се изкача и аз в леглото. Покинефа, ма. Покинефа. Намерих някакво бебе, където е заклещен. Абе, някой трябва ли да се хилна себе си? Някой трябва ли да се хилне? И аз трябва да се хилна. Тогава... чакай, аз виждам някой. Ето го, някой мърда при тебе. Това съм аз. Не, това съм аз. Това съм аз. Този, където скача, съм аз. Тръчи на мен. Добре. Чакай, че ми се бъгва много. Не знам къде си. Ама ти откъде си имаш този балон? От шопа, какво? От някакъв трябва да намерим изход тук. Имам 3 живота. До чесмата, ма чакай, ма. Че аз съм... Много ми се бъгва и... Не знам къде отиваш. И сега съм се изгубен. И аз съм изгубен. Ама ти отиваш канала. Аз отивам долу в туалетната. Ама, нали знаеш, че можеш да отиваш на туалетната? Аз съм в канала. Аз съм до напред. Ти къде си, ма? Аз съм при някакъв крокодил. Hello, my little man. My name is Crocodile. The crocodile. Never seen a bear this small.
Maybe you should help Croco. Croco left the ocean through an underwater tunnel because Croco needed food and he ended up. Croco ate some rats and one of them was carrying a metal thing. And now his stomach hurts. Ще отидем вътре в крокодила. Да отидем ли вътре в крокодила? Вътре в гигантския крокодил. Намерих друг. Намерих стинг. Аз намерих крокодил. Ма ти си вътре в крокодила, ма. Аз съм в каналите. Ма аз вече не съм ли спасял детенце? Аз съм. Не съм. Намерих се. О, Фрейд Блосъм. Фрейд Блосъм. Фрейд Блосъм. Аз съм там история. Попът на Уи. Помоз ме заклещи! Аз съм дето пиянца, пиярен с баница. От баща ми дойде. От баща ми дойде тази дето пиянца. Айде, бе. Виктория, чакам там. Ма ти къде си сега? Ние сме тук с Виктория. И тя реве. Преди... Това се изгубих. О, ти си при костанулките нинджи, нали си? На главата ми. На главата. Да пребием те мишки. Намерих нещо. Да отидем при костанулките нинджи. Елате при мен. Отиваме при костанулките нинджи. А, не сме. А, не сме. Ама ти си... Как си се губе? Не, можем да те виждаме, защото по името. Абе, я да се кача и аз. Елате да ме видите. Не сме отгате. Чакайте и за мен, че са много лаги. На мен ми бъгва много. Правя клип за 15 минути. Ма ти къде? Вие къде сте, бро? В туалетната? Не знам къде е Виктория. В гъзината туалетна? Да. Аз правя клип за 14 минути. Аз съм при паяците. Да. Това даже не са паяци, бе.
Това са смърдешки. Еми, не знам какво. Аз съм някъде в една дупка в ръка. При това. Защо ти наказан? Ако си дошъл на гости, ако не беше дошъл на гости, нямаше да искам. О, наказвам. Ние даже и правим клип сега. Наказвам, но ние правим сега клипове. Нали? Ама тук не ми дава. Ти си на дупки, бе, аз не съм. Сега съм на дупка. Тук съм на... Виктория. Аз не то виждам. Ма ти къде? Вие къде сте, ма, бе? Аз съм при канала. Аз съм долу. Ми той аз съм при канала. И ето те, Вики. Аз не знам къде си. Пак в друга дупка. Що ме биеш, ма? Да, тяра, бе. Добре. Те бе вишорка. Бебе шорка. Точно. Ма тя още реве. Ама не е в реалния живот, ма в играта. Пише вау, вау, вау. Само да ни помогнете. Ма чакай само аз да я направя щастлив. Ма... Виктория, си дойди ми помогнеш. Аз съм в една дупка. Но не мога мръдна. Да ще играем камъкницата. Кой? С Вики можем да играем камъкница хартиена играта. Това беше играта. Ама това какво трябва да се прави тук? Оле, защо? Аз чакам Виктория. Аз съм при масата. Ма, трябваше по каналите, ма. Що по нас? Абе, ние не трябваше ли да ходим на бакрум зона? Аз съм на две... Аз съм на един лайф. И аз ще взиме това. Аз съм на 4 живота. На 4 живота. Да. Сега съм на О, 3. скът. Всички мишки ме гонят мен. Ме ми трябва да са хил на сърс. И мене. Че аз ще умра. И Вики е умрял. Да, там има сърце. Но ти умря. О май гад. Порява на моят телефон по-лесно. Ма как може да се ревайвнеш? По-силно сърце намери. Ще може ли помогнете? Няма изход. Айде по-само с начало. Искаш ли да ходим на бакрум за по-скоро?
Ела да отиваме на бакрум, за всички ме следвайте. Аз не знам дори вие къде сте. Ние сме зад тебе, брат. Отдолу часихте. Я им покажи къде сте вие. И ми кажете. Ама ние сме зад тебе. Ей! Стоите вие. Ай, влизай там. Ама ние ще... Абе, Вики, да отиваме ли при бакрум, бе? Ай, да ходим. Добре, ай всички следвайте ме. Yes, we want to go back to the bear village. I said yes! Аз стигнах. Want to learn chess? Giddy up, you've got potential. Don't get too cocky. This isn't checkers, darling. My blood pressure Не is можем. rising. Не можем, брат. Ми трябва да кажеш само приятели. Duolingo chess is available. Ма ние сме ти приятели, ти просто не знаеш And нищо. start building your strategy. Си Айде да почнем от начало заради Виктория. Не. Аз съм на някаква реклама. Някаква реклама съм. А мен ма няма. Теб те няма, защото си излезнал. Ма ти, вие излезнахте ли? Ма? Аз съм само аз. Той ми пише, че съм само аз. Скоро хайде играем на друго. О, Вики, да отидем. само играем с телефон. Да играем ли на... Да отиваме ли да вземем... Да отиваме при бакрум за Вики. Отивам да кажа на майката му. О, Не! какво става? Какво? Хора, извинявайте за клипа. За клипа извинявайте. Нещо и така се мърморят да се разправят. Вики? Ма то се пък пише, че аз съм на... Вики? Вики? Следва
Какво стана? Изглежда, че Илян няма да игра с нас. Играе просто. О, Боже! Добре. Правите хора за това, просто... да. Много се извиняваме. Ладно, не просто не. Стой. Иначе не ще отиваме в бакрумза. Да! Хора, ако ще ви пречи, нещо защото моят приятел тук е толкова Нахален. колко се цели на нещо, където не е. О май гад! Ма то тук не спълнва никакви камъни, ма. Камъчета не спълнват. Елян, намали го. Ма Вики, ти тук ли си някъде, че аз съм тук, ми пише, че съм сам. Да, тук си. Да, той ще отиде тук. Той ще бъде ли тук? Да, това сянка ли си? Има някакви сянки, къде си? Аз съм горе с някакъв камък. Ама Девил! Уа. Чакай, ман, спирай да мърдаш. Ето ма. Кое? Изговориха и сме. За какво? Пускам хора. Иначе, Девил, ти къде си? Да започваме, да направим ли друг парти, че аз съм наистина за тебе направо. Елян, справя с... Да направим ли друго парти, бе, брат? Да. Добре, чакайте хора.